Днес съм тук да разбия 5 мита за аниматорската професия. Ако си практикуващ аниматор или просто искаш да станеш такъв, не се колебай и не го бавай повече. Изгледай клипа и след това ми пиши. Аниматорството не е сериозна професия. Да. Опитай се ти да задържиш вниманието на 30 деца, когато са супер енергични, гладни, жадни. Номер 2. Аниматорите по цял ден се забавляват. Да, защото сме добри в това. Така изглежда. Но зад всичко това стои огромна логистика и екипна работа. Това е временна работа и няма стойност. Да оставиш следа в детско сърце определено има стойност. Нищо не можеш да научиш от тази професия. Да, само как да комуникираш, да си емоционално интелигентен, да излизаш от ситуации и още много други. И всичко това, докато имаш около 100 деца наоколо. Мит номер 5. Притеснителните и тихи хора не могат да бъдат добри аниматори. Грешка! Притеснителните и тихи хора понякога са точно това, което търсим за нашия екип, защото те са най-добрите свързващи фигури за децата. Ако питаш нас, това е най-сериозната несериозна работа на света и я обожаваме. А ако искаш да бъдеш част от нас, чакаме те. Просто ми пиши.